Влиза на терена, за да струва ми се също е на терена недоволството на Стоянов. Още един червен картон има за Дамянов. Изпълнение на Кавдански, реакция на Дамян Дамянов. Втора спасена това от страна на Мартин Кавдански, а пък край страничната линия в Why you raise your hand to me?